Здравейте хора, аз съм Рани и днес искам да ви кажа нещо. Аз знам, че нямам батерия, имам 3%. Остава съм телефона много време, че се изтуси напълно, почти. Но днес, днес е 30 август. И какво прави този ден? Така, днес направих едно ново видео, дето е с тук за това, но съм изправил гриф. И това беше на другият акаунт. И да. Сега вече са станали... Нека да си гледам видеята. Не ми се гледа на телевизор. Да. Това беше май първото ми видео на 30 август 2022 година. Промених сенсето и започнах да направя ново видео. Това беше много добре за мен. И да, започнах на 30 август да направя видео, след като направих нещо. Да. Понеже някои от видеята ми, само 3 от тях, са вече една година откакто са направени. Например, като са така. Да. Другото видео е когато Том беше заспал. Харесвам Том. Това е първото ми видео, дето там си го направих. И така, то ще си останете. Сега, тук са направили идеи. Не знам дали моят канал ще отиде към 500 абонати, не знам. Ако направи и такова като другите ютубъри, например с гейминг, с edits от CapCut, мога да успея. Но не знам. Но е така е. Затова благодаря, че гледахте и сте си видели следващото видео. Можете да се абонирате и да се гледате видеото колкото си искате и да се абонирате на канала, ако искате, колкото си искате. Не ви искам като някакви други ютубери, които искат за харесвания и абониране. Да, е това вече. Чао!